Да се печелят проекти и да се финансират те с евросредства е едно доста трудно начинание, по простата причина, че проектът, с който се кандидатства за тези европари, трябва да е наистина много добре аргументиран и с много ясни, точни цели и задачи. Всички тези обеми дейности, които са заложени в съответния проект, трябва да бъдат изпълнени и реализирани в техния пълен обем, така, че да може да се постигнат и да се изпълнят целите, които предварително са планирани. За един такъв успешен проект ще говорим тази сутрин. Това е проектът Информационни центрове в Плевен, Крайова Слатина, мост между две държави. Това е един проект, който вече завърши успешно и има добра, успешна реализация. За това какви бяха целите в проекта, как са реализирани дейностите и дали поставените задачи са изпълнени в тяхната пълнота, точно по начина, по който авторите на проекта са ги заложили. За това ще говорим с Илияна Георгиева. Тя е експерт връзки с обществеността и е наживо в нашето студио. Здравейте, благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. И може би направо да започнем с въпроса: какво представляваше този проект, какви бяха целите, които са заложени в него? Преди да ви отговоря на въпроса, ще ви кажа кои са организациите, които изпълниха проект на информационни центрове Плевен, Крайова Слатина, мост между две държави. От българска страна това е сдружението Еврорегион Плевен ООД. Негови учредители и членове са 11-те общини на Плевенска област, а от румънска страна общините в окръг ООД. Председатели на сдружението са Георги Русинов, който е председател на Търговско-промишлената палата в Плевен, а от румънска страна председател е Пауло Станеско, който е председател на Общинския съвет на окръг ООД. Подчертавам това, за да ви покажа, че местната власт е заинтересована от това, което правим и въобще не стои на страна от бизнеса. От румънска страна партньор беше Румънската асоциация за трансфер на технологии и иновации. Това е частна неправителствена организация, която всъщност много помогна за реализирането на проекта на румънска територия. А целта на проекта, основната цел беше да създадем условия, така че по-голям брой участници да се включат в трансгранично сътрудничество, като използваме сравнителни предимства, общи ресурси, обмен на информация. Може би така това да създадем условия звучи малко абстрактно, затова си поставихме и 3 конкретни цели, чрез които това може да стане. А именно, първа цел да създадем стратегическа база данни, втора цел да създадем правила и политики за съвместна работа и трета цел да създадем условия и възможности за съвместно промотиране на продукти. Трудно ли беше да работите с румънците? Все пак, когато си партнират две различни държави, вероятно има някакви затруднения или не знам аз, леки такива пречки, които трябва да се преодолеят. При вас имаше ли такова нещо? Определено не. Ние сме отворени към Румъния, Румъния е отворена към България. И както каза на откриването на изложението в Крайово господин Русинов, нашия път към Европа минава през Румъния. Подчертах преди малко, че използваме сравнителни предимства, използваме общи ресурси. Казано честно, нищо, че сме две държави разделени от ръка, специално ние в Северна България имаме много по-общи черти и тенденции България и Румъния, отколкото примерно Северна България и Южна България. Чудесно е това, че сте успели един добър диалог да проведете и да обедините общите си сили за реализирането на този проект. Във всеки един проект се залагат конкретни дейности, които целят реализирането и на крайната цел, на общата цел на този проект. Какви бяха тези дейности и успяхте ли вие в тази пълнота, в която са заложени в проекта, да ги реализирате в крайна сметка? Всяка една от целите, които посочих, водеше след себе си определена група дейности. 3 цели, но 4 групи дейности. Трябваше да съберем и събрахме стратегическа база данни с доста разнообразна икономическа информация за област Плевен и за окръзите Долши и Од в Румъния. Трябваше да изградиме стратегически и оперативни документи за съвместна работа на информационните центрове. Трябваше да направим съвместно промотиране на продукти и услуги. И четвъртата дейност, понеже в Румъния, в Слатина и в Крайова има изградени и действащи информационни центрове, но в Плевен все още нямаше,
Това беше и четвъртата група дейности, да оборудваме и да създадем един работещ информационен център в Плевен, който вече е факт. В края на месец юли ние го открихме. Какво ще прави този център сега? Той вече функционира. Каква е неговата задача? Преди да ви отговоря на този въпрос, искам да ви разкажа малко по-конкретно за резултатите, които постигнахме вследствие на изпълнение на тези дейности. За да съберем информационната база данни, ние на българска територия си направихме своите проучвания и колегите от румънска страна на тяхна територия направиха техните проучвания. Въобще не ни беше лесно. Най-голямата трудност, с която се срещнахме, беше недоверието на бизнеса. Първите стъпки, които направихме, беше да ги каниме те да дойдат при нас. Видяхме, че не става. Първо, ние бяхме непознаваеми, за разлика от днес. Днес, когато кажеш Еврорегион Плевен от 70% от бизнеса знае за какво става въпрос. Това наложи ние да тръгнем част от екипа, община по община, да обикаляме и да събираме фирмите, да даваме информация за проекта, възможностите, които той дава за тяхното развитие. И няма да забравя как в Пордим кмета Детелин Василев звънеше по телефона и на място събираше фирма по фирма. И ето отново още едно доказателство как местната власт наистина е заинтересована от това бизнеса на местно ниво да се развива. Успяхме. Вследствие на тези срещи, проведохме доста мероприятия на територията на Румъния и на България от рода на икономически мисии, на бизнес срещи. Успяхме, показахме на бизнеса, че точно това е ролята на неправителствения сектор. Явно връзката съвсем е била скъсана, защото кои сте вие, как така ще ме водите в Румъния без пари, това на мен колко ще ми струва, няма безплатен обяд, абсолютно да. И имали сме отговори, не ме интересува. И както не го интересуваше, така в момента може би е най-активната фирма, която на всяко мероприятие, ходейки в Румъния или провеждайки се в България с нас. Всичко в крайна сметка изисква едно доверие и от страна на фирмите, и от страна на организаторите, и от румънска страна, така че да може да се получи този диалог и този бизнес контакт, който е много важен сега в тези условия. Да, получава се. Значи, примерно, тръгваме с Румъния, ние от тук с 10 фирми от сектор хранително-вкусова промишленост. Колегите от Румъния за това събитие са си подготвили 10-20, сколкото са успели да се свършат фирми от сектор хранително-вкусова промишленост. Тоест на място, лице в лице, можеш да срещнеш не една, а няколко фирми. С което да се поддържат си мисля, че ако сам тръгнеш да го правиш, ти ще тръгнеш фирма по фирма, ще ти струва много повече разходи, много повече време, много повече нерви. Тоест, наистина спестяваме време, нерви и средства. Но се оказа, за съжаление, че ние сме малки за румънския пазар. При едни такива преговори, примерно фирмата от Румъния казва, аз искам на седмица един тир доставка. Българската фирма казва, аз мога да правя един тир месечно. Но човека не се отказа. Значи имам информация, че той в момента инвестира в нови мощности и в процес на сертификация по ИСО, така че да може да излезе на румънския пазар. Да, заслужава си тази инвестиция в крайна сметка. Споменахте за конкретни постижения по време на разговорите. Имаше ли сключени контракти, договори? Има. Някои от тях са предварителни, по други се работи. Единия даже е свързан с общината. Все още не смея да го коментирам, защото не знам на какво ниво, но наистина голяма сделка и голям проект. За сключването на такива договори, на такова сътрудничество много помогнаха изложенията, които ни организираме и това е един резултат от проекта, с който много се гордееме. И тук тръгнахме страхливо, защото на практика ние нямахме никакъв опит в организирането на подобен род форуми, а наистина си е сериозна организация. Изпитах го, видях го. Първото изложение беше в Плевен. Кмета предостави площада безвъзмездно. Някои от гражданите на Плевен може би си го спомнят това изложение в края на месец юли. В Плевен среща си дадоха 34 фирми, 8 български и 26 румънски. Второто изложение проведохме в Слатина, третото в Крайова. Специално за Крайова искам да подчертая, че то се проведе в специално изграден център за трансгранични изложения. Тоест по друг проект Асоциация Род в Румъния е изградила този център. Бяхме първото изложение там
Но съществувайки този център, това означава, че изложенията могат да се превърнат в традиционни. На тези общо 3 изложения ние срещнахме над 60 фирми от България и Румъния, което въобще не е малко постижение. Как коментират вашите румънски партньори работата ви по този проект, организацията на изложението, за което споменахте, оборудването на центъра, контактите ви с фирмите и начините, по които вие успяхте да ги убедите да се включат те в този проект? Тъй като стана ясно от разговора ни, че румънците имат повече опит в тази сфера от нас. В случая не може да става въпрос дори за коментар, просто защото те са наши партньори. Работата на партньорите е да се подкрепят. Значи те могат да ни дадат съвет, могат да ни дадат идея, могат да ни покажат добра практика, от която ние да се учиме. И бих казала, че за година и половина, за колкото време траеше проекта, нивата ни горе-долу се доближиха. Да, Румъния е с по-голям пазар, някак си по-са ясни там правилата, по-са отворени към Европа или поне им е по-лесно да излязат към Европа, но така следвайки ги тях, вървейки с тях като партньори, мисля, че и ние ще успеем в недалечно бъдеще. Да, аз попитах чисто не като оценка професионална, като подкрепа, като оценка на това, че е свършена добра работа. От тая гледна точка беше въпросът. Устойчивостта. Това е другия въпрос, който е много важен. Предприемат се определени дейности, изграждат се центрове, организират се изложения, които са много хубаво нещо, защото се осъществяват между фирмени бизнес контакти. Това ще продължи ли занапред или ще приключи с проекта? Това е въпросът, който си задават всички. Както казах вече, всяка дейност доведе до резултат. Една от дейностите беше точно да гарантираме ние устойчиво развитие на информационните центрове в бъдеще. Изработена е стратегията за развитие на информационните центрове. Това е един стратегически документ, който определя правилата за работа на центъра през следващите 5 години. Изработена е и маркетинговата стратегия за предлагане на услугите от информационните центрове. Това пък е един оперативен документ, който конкретно казва какво и как да се случва, така че малките и средни предприятия, неправителствените организации, местната власт да получават услугите, които са им необходими в сферата на трансграничното икономическо, а и социално сътрудничество. Информационният център, какво е неговото бъдеще? Информационният център, първо да кажа, че се намира в сградата на областна администрация на 2-ри етаж. Няма как да се разминете с нас. Качвайки се по стъпалата, ви посреща една красива златна табела. За сега в фоайето е монтирано информационно табло. В преговори сме с областна администрация да го монтираме на входа на областна администрация от външната страна, така че повече хора да могат да се възползват от информацията, която тече по него. В момента прожектираме филми по проекти. Информационният център е доста добре оборудван. В него работят добри кадри, така че да могат услугите, които се предлагат, да бъдат предоставени на време. Най-важното ни постижение е изградения телекомуникационен мост. Ползваме съвсем просто средство, което ползва всеки един човек, ползваш интернет, скайпа. Но ние знаеме скайпа на информационния център в Крайова или Слатина, те знаят нашия. Идвайки фирма при нас, искайки да се срещне с някоя друга фирма, много по-лесно е ние да осъществиме този контакт. Чрез скайпа хората се виждат лице в лице. Няма нищо по-хубаво от това да можеш да видиш един човек, да можеш да го чуеш.